Това е темата на презентацията. Няма съм запознат ли с това нещо? Ми се чувал ли за Apprentenceship Patterns? Има ли някаква идея? Добре. Боби, ти чувал ли си за това нещо? Чувал съм. Говорили сме, преговаряли сме. Добре, ето се направя на малко представя преди да почнем. Това е темата. Първо се представя, то ще разгледаме точно как ще подходим към тази тема, но общо взето ще изходим малко в исторически аспект. Аз винаги обичам, нали, като почвам презентация, да спомена хубавите институции, които са допринесли за развитието ми като личност и професионален аспект. Като работа, аз съм основател на Obecto. В момента съм VP Engineering на Obecto. Някой има ли представа какво е VP Engineering? Какво означава? Да. Vice President, нали? Да. Но какво прави един VP Engineering? Нещо добре на CTO. Доста така. Те общо взето са еднакви, нали, неща CTO и VP Engineering. Горе-долу знаеш какво прави на CTO? Добавя за всяката техника в работа. Добавя за всяката техника в работа. Окей, значи аз съм се опитвал, нали, да разбера точно в какво се състои и дейността ми като VP Engineering или CTO на Obecto. И гледайки, нали, това, което правя, тя се свежда до главно 3-4 неща. Едното нещо, което правя, постоянно гледам технологии, фреймворци и т.н. Нали, трябва да познава цялата екосистема от технологии, езици за програмиране, въобще всичко в екосистемата технологично. И да го познаваш, нали, не само от високо, ами и от по-близо. Нали, да може, нали, да познаваш и в малко по-голяма дълбочина. Така че една голяма част от това, което прави един VP Engineering, е да познава екосистемата, за да може да предлага пълноценни решения. Така, това е едно. Второто нещо, което прави обикновено VP Engineering, отговаря за ресурсите в компанията, за хората и за проектите и кои хора, кои проекти да работят. Тоест, проектите трябва по някакъв начин да са оборудвани по адекватен начин, нали, с адекватни хора, с хора, които могат да се справят с тях. Нали, не мога да хвърлиш, примерно, ако трябва да правиш, примерно, на Facebook lifetime notification-ите и да хвърлиш там някакви хора. И пък няма relevant experience да им повариш нещо толкова crucial, нали, за бизнеса си. Нали? И трябва, нали, да намериш подходящите хора, нали, да ги организираш в екипи. Значи, това е второто нещо, с което се занимава VP Engineering. Третото нещо, с което се занимава VP Engineering, той отговаря за методологията, по която работи компанията. Тоест, как се случва един проект. Как подхожда екипа към този проект, как екипа интерактва с клиента си или пък с потребителите си, в зависимост от това дали правят сервис или продукт. И тези неща, това са някакви три такива основни неща, които прави CTO или VP Engineering. И четвъртото, което на мен ми е най-любимото нещо, нали, ми е най-така, аз съм най-така пашен, нали, Vladi, е да израстам технологични лидери. Тоест, от моите колеги да израствам все по-добри колеги. Тоест, да ги правя по-добри и те да стават по-добри и да се превръщат в технологични лидери, в тим лидери, в водачи. И в хора, които могат да поемат после тази позиция. Целта ми е всички хора в компанията да могат да стигнат level VP Engineering. Горе-долу като треньорите. Един треньор с добри спортни успехи, се надявам, нали, неговите атлети да станат по-добри от него, да надминат постиженията. Така, обаче, странното е, че като ме попитат, нали, а ти какво работиш? И аз някакси по навик казвам, аз съм програмист. Някакси странно ми е да отговоря някакво, аз съм VP Engineering Obecto, нали, съосновател на тази компания, колонна на тази компания, ко-креатор на това и т.н. Такива работи пишат по блоговете си, нали, по твитъра си, да звучат по-импресив. Ама, като ме попитат, някакси естествено давам отговор. Но, в общем, програмиста е един такъв организъм, който превръща кофеин и пица в компютърни програми, нали, общо взето. И
се храна с плодовете си зеленчуци. Веганите, да, да. И така започва нашия път, как от програмист се стига до VP инжиниринг и какви, какъв е пътя, нали? Ако аз си мисля, нали, че съм такъв ачивнат атлет, какъв е пътят за моите атлети, които тренирам? За да станат и те ачивнати атлети. И този въпрос е много такъв отворен и труден. Аз се спомням, като бях в гимназията и, нали, започвам, нали, там да програмирам. Това са ми, може би, едни от първите книжки, с които съм се, нали, запознавал с програмирането. И си казвам, сигурно, като изреша всичките задачи в този спор, сигурно ще стана доста добър програмист. Нали? И към си, сигурно, нали, гледайки ги, нали, така, отваряйки за първи път този спор и гледайки накрая, нали, какви задачи има там, се чертаят някакви графики, фракталите и нататък, и сикаме това, ако го правя, сигурно ще стана, да мога да работя в компания, сигурно ще стана, да мога да пиша, нали, игрите и нататък. Едно от местата, които много хора тръгват, нали, към тази професия, като играят игрите и си викат, искам да правя такова нещо, как се да направим, нали? И започвам, нали, да прочвам, нали, то програм спейс, нали, започвайки по този начин. Не влизат в математически гимназии и т.н. Те трите книги всъщност не са достатъчни, за да стане човек програмист. Гледайте се, аз пак съм подходен, нали, сравнително консервативно. Тук този големия сборник, нали, тук тази книга, ами цели три книги. Нали. В днешно време хората малко подхождат още по-повърхностно. Нали. Тук ще изкарам те онлайн туториали и ще кандидатствам за работа. Що мога да загубя 2-3 снипета, нали, или с копипейсти 5-6 снипет, че те да сгубя някаква програма, значи става. И в отговор, нали, на този менталитет, това е този менталитет, едно време, нали, аз като почвах, имаше дори една тенденция, сега вече не знам дали подава такива книги, научи Java за една седмица, научи Java за 21 дена, някакви такива книги бяха, но просто това е което можеш да намериш на пазара, много рядко можеш да намериш някаква смислена книжка за програмиране, някаква така, която да е вечна. И в отговор на тази тенденция Питър Новик, не знам колко хора тук учат в ЕМИ, Питър Новик има много хубав учебник по Artificial Intelligence и всичките преподаватели, нали, го препоръчват, нали, като четиво, като се учи изкуствен интелект. Аз също я препоръчвам, книгата е много, много яка, смисъл, не ме ми е помогнало да си взимам изпит. Питър Норвик, той има една така статия, Teach Yourself Programming in 10 Years. Нали? Сега много хора в момента поставят това нещо под въпрос. Наистина ли ти трябва 10 000 часа, нали, рубав тъм, за да станеш майстор по нещо, ти трябва 10 000 часа практика? Наистина ли ти трябва 10 000 часа практика или нещо друго е, което, нали, те прави добър? И сега има някакви такива по-recent studies, които показват, че може би не е само практика, може би трябва да имаш, нали, някакъв такъв по-natural inclination, нали, талант малко, а и може би е важно кога почваш. Нали, сега. Доста по-трудно се учи, като станеш много възрастен. Определено децата учат по-бързо. Тук виждам младежи, които съм сигурен, че като захапат тази тема и след 10 дни ще се по-умни в мен. Нали, ако захапат по правилния начин, и целта ми днес е да покажа стратегии и тактики, как да я захапате по правилния начин. Тоест, отнема си време. Значи, за да станеш добър програмист е въпрос на време и на правилната стратегия и тактика и може би на мъничко талант. Значи, то винаги трябва някакъв талант, нали? В крайна сметка, ако работиш дълго време да си програмист и тъпчеш на едно място и виждаш, че нищо не става, може би трябва да търсиш някаква друга зона за изява. Но тук предполагам не са такива хората и чувстват, че им се получават нещата и искат да научат повече. Така. Много често пък ме представят така, като архитект, нали? Еми, Влади е софтуерния архитект на компанията или ти в този проект съм софтуерния архитект, нали? Правя архитектурата на проекта. Някой знае ли кой е този чичко? Този истински архитект. Мисля, архитект, нали? Това е Кристофър Александър, който е авторът на създателят на дизайн патърните, но той е правил дизайн патърни за
архитектура, градоустройство и т.н. Доста така задълбочена мисъл има. Нали, аз обичам, когато кажат архитект, да си представя този тип майндсет. Но клиентите, много начинащи програмисти, като им кажеш архитект, и те си представят е този. Матрицата, нали, някакъв всемогъщ, който седи там в ъгълчето в кабинета, прави един план и го спуска надолу по командната верига и той някак си магически се екзекютва. Нали, начертава кутийките, стрелките между кутийките и някак си се случват нещата и го е продукта. Значи, това не съм аз. Няма такива архитекти. Нали, по принцип, да имаш архитект в компанията, в проекта е безмислен. Архитектите трябва да са най-синия хората в проекта. Нали, обикновено Мартин Фауър, едно име, което трябва да запомните, разгледайте какви работи прави Мартин Фауър. Той има една хубава есе, who needs an architect. Мен много интересува този цитат. За него архитект е гайд, като в планинарството. Това е просто по-опитен и така скилфул, нали, умееш повече неща, нали, член на екипа, който помага на екипа си да минава през по-трики области през, и им помага, нали, да стават, да могат сами да се справят. Тоест, моята задача не е да стоваря някакво решение на тези, които са под мен и те да го направят на едно към едно, както е в кутийките, ами по-скоро да им покажа, нали, е тук е по-трики, сега трябва да внимавате за това, трябва да го направите малко по-различно, да ги преведа и те се самообучават, някакси стават самички по-добри и, нали, сами могат вече да минават през по-опасните области. Така. Сега, друго особено за мен е, че се занимавам с стартъпи, а това е особеност за обекта. Аз тук сега малко да маркетирам компанията, ние правим много работа с стартъпи и с придвижването на такива проекти, които са в pre-launch phase. Такива, които са, ги движат предприемачи, не е примерно enterprise, където чакаме там едно committee от 5 човека да одобрят, да върнат, да одобрят бюджета, да върнат, да им дадем плана, да върнат. Да. Тук работим повече с хора, които имат ограничен бюджет и трябва много така прагматично и бързо да действаме, за да могат те да реализират възможността. Възможността често обвързана и с време. Така, обаче не съм много кит вече. Гледали сте то фирмона, Startup Kids. Така, моя Startup Parents. Стартъпите, една особеност за стартъпите е, че те са, как да го кажа, начинания, които са ориентирани към растеж. Поначало са ориентирани към растеж. Вижте го, това е сега по-грема феномен, който може би хубаво да си запишете да разгледате какви работи е писан. Значи, като прави стартъп, ти практически проектираш компания, която, която, нали, има в себе си растеж, нали, в by design. Т.е. трябва да стане голяма, да порасне. Но другото характерно за стартъп, и оставете, нали, това компаниите, които са стартъпи, ами когато работи с стартъпи, е, нали, това, което е примамливо в момента и защо хората, нали, искат да работят в стартъпи, е защото някакси в рамките на стартъп кариерата ти се компресира от 30 години в едни 3, 5, максимум 10. Тоест, един кариерен път, който на един човек в една нормална класическа организация отнема целият му lifespan. Тоест, ти един кариерен път го компресираш много, много така стегнато. И просто самите стартъпите поставят в такава ситуация, на работата с стартъпите поставят в такава ситуация, че ти трябва или да растеш и да се развиваш, или да умреш. Това е естествената ситуация на стартъпите и тя е хубава ситуация за всеки, който иска да расте. И като личност, и като умения, и като програмист. И те апрентиси патърни са полезни, защото ще ви помогнат, нали, някакси да се ориентирате как да правите растежа си и да го комбинирате с професионалната си кариера. Защото много често работодателите ви на тях това не е приоритет. И
не съм сигурен чий приоритет трябва да бъде. Може би за мен винаги е бил мой приоритет и не ме интересува дали това е приоритет на компанията, за която работя или на бизнеса, за който работя. Така, Apprentenceship патърните, сега ще разгледаме нещата малко още на ниво заглавие. Ще видим какво означава Guidance for the Aspiring Software Craftsman, какво е това Aspiring, какво е това Software Craftsman и какво е това Apprentenceship. Но и това са три такива ключови концепции, които трябва да разберем, за да въобще, за да можем, нали, да говорим за Apprentenceship патърнс. Така, нека видим сега какво е Aspiring, нали, директно от речника. Aspiring означава да си насочиш надеждите и амбициите да, към постигането на нещо. На нещо, да кажем, в нашия случай искаме да станем майстор. Нали, ако говорим за Apprentenceship, това е и на български така вече чирачество, нещо такова означава. И ако го асоциираме с начистото, там са чира, калфа и майстор. Нали, така? Или майстор, не знам как на български по-правната дума. Но и там в занаятчистото пътя е чирака сляпо следва това, което му казва майстора, т.е. той ми върши някаква мръсна работа и абсолютно сляпо следва инструкции, рецепти, които му дава майстора. Така, калфата вече умее да прави сам неща, т.е. идва клиента, казва, нали, какво му трябва, но майстора знае, да това е, ще се справи с тази работа и го оставя сам да си работи, но произведението не го подписва калфата, го подписва майстора и го дава клиента. В един момент те на английски го наричат journeyman калфата, защото journeyman-а, за да стане майстор, майсторът му го праща на пътешествие. Тоест той е длъжен да излезе от работилницата на майстора и да отиде в друга работилница, да работи при друг майстор, да усвои нюансите на занаята от друг ъгъл. И за да стане майстор, той трябва да направи своя шедьор. Шедьор е произведение, което го разграничава от останалите майстори и другите майстори го признават за майстор, като, нали, преглеждат шедьора. Шедьора е някаква наистина piece of work. Така че това на Aspiring и нашата задача е как да станем майстори в Software Craftsmanship, ще видим какво е това нещо. Някой виждал ли манифестото на Software Craftsmanship? Чел ли го? Подписва ли сте? Не искате! Значи, гледайте сега какво е яко манифестото. Като Aspiring Software Craftsmans, ние вдигаме летвата на професионалния Software Development, като практикуваме и помагаме на другите да научат занаята. Като работим, ние ценим следните неща. Значи това е нещо като допълнение на Java манифестото. Те казват, бе, тук не е важно само да правим working software, но well-crafted software, значи добре направен софтуер. Не просто да постигнем някаква непосредствена бизнес цел и резултат, ами в постигането на целта да научим и да направим по най-добрия възможен начин. Нали? Тук, примерно, може да дадем пример за някаква дървена постройка. Нали? На плажовете аз гледам, нали, строят с дъски, бам-бам, ай ти бам на плажа. На друго се дойде някой майстор да ти направи, примерно, японска пагода, нали, за бам на плажа. Това е, нали, като го видиш и кажеш, вау. Личи си, че тук някой е действал с скил. Така, not only responding to change, but also steady adding value. Значи, не само да, нали, като ни кажат, да трябва ми тази промяна и ние сляпо да направим. Значи, ние като девелопери и като софтуеристи искаме да донесем много повече стойност. Тоест, нашата задача не е просто да доставяме софтуер, а да доставяме стойностни промени. Тоест, като ни поискат, нали, някаква промяна, ние искаме да доставим максимално стойност с нея. Много често това означава да кажем на клиента какво иска. Да се опитаме ние да го убедим и се превръщаме в малко по-друга ни роля. Не толкова изпълнителна, колкото понякога трябва да се научим как да комуникираме и да убеждаваме клиента да не върви в някаква пагубна посока. Защото в крайна сметка програмистите са научени да решават проблеми.
Един проблем никога не стои в решение на решен стейт, нали? Две дискретни състояния. Това е път, който се върви. Той е един такъв криволичещ път, нали? Стигнеш на нали, решено състояние. И това са много умни хора, според мен. Ние сме много умни хора, така да кажа. Оги се съмнява в това за мен. Така. Значи, само вие дали покрихме четирите. Опа. Ага. Значи не просто да си колаборираме с, да си сътрудничим с, с клиентите ни, с потребителите ни, ами да създаваме такива партньорства, които са двустранна връзка. Така, това са хубави неща и аз ги ценя. Мисъл, не винаги ги прилагам, но ги ценя. И общо взето за мен софтуер Craftsmanship е общност, не е манифест. Ако го погледнете това и го прочетете, то не е манифест. Манифест обикновено казва, ние правим това, това и това. Те тук са толкова луз неща, дори Agile манифестото е толкова луз дефинирано, че е много далеч от манифестото, от които примерно правят анархистите или художниците и т.н. Тоест това е просто общност на практикуващи хора, които са обединени и дефинирани от някакъв... някакво множество от такива споделени стойности. И тези споделени стойности, едно от нещата, които искам да кажа е, че много често въобще не изключват дисциплината на софтуерното инженерство. Тоест, това, което правят нали, и се наричат занаятчии, е много различно от това, което са занаятчиите, дърводелци. Нали? Ние тук прилагаме дисциплината софтуерно инженерство, защото много често продуктите, които правим, те са продукти за индустрията и трябва да са инженерни. Не трябва да са просто сглобени и нали, някакси с блетото направени. Трябва да мачат някакви фиксирани констрейнти и рекуарменти. И те фиксирани констрейнти и рекуарменти се постигат само като се спазва някаква дисциплина и инженерство. Така, нека видим кои са тези стойности споделени. Едното е тоя growth mindset. Значи, в това community силно вярва в тоя growth mindset. Мога да си го гугълне тук да го видите. Нали, това е вярването, че мога да станеш все по-добър и по-добър във всичко, ако си готов да работиш на това. Нали. Има много изследвания, които показват, че хората, които нали, споделят това вярване и живеят според него в едно по-пълноценен и здравословен живот. Нали? Те са правени изследвания върху ракови болни, нали, като психолозите са опитвали да ги да прехвърлят умът им в този майндсет, а не в другия, който е фикс майндсет. Тоест при фикс майндсета, ако има препятствие, ти го заобикаляш, ако има предизвикателство, го нали, се отказваш лесно. Усилието е симптом нали, за... Абе, усилията са не ти носят нищо. Критиката, като те критикуват, ти просто игнорираш нещо, ти си окей. И нали, успеха на другите не те кара да се чувстваш по никакъв начин по-добре. Докато при growth mindset-а ние прегръщаме предизвикателствата, супер упорити сме при справянето с препятствия. Нали, когато има работа и усилие да се вкара, ние го виждаме като, просто като начин да станем по-добри. Когато ни критикуват, ние се учим от тази критика. И когато видим на някого, че успява, гледаме по-внимателно, за да видим какво прави по-специфично този човек, за да успее, като ние, примерно, не успяваме. Тоест, ние се учим от успеха на другите хора. А не, нали, да е никога. Така, това е една хубава книжка. Тя пък е свързана с медицинската сфера, няма да кажа индустрия. Тоест, тук е много важно да разпознаваме нашите неадекватности или липсващите ни умения и да работим на тях. Да търсиме разрешение. Значи едното означава да ставаш по-добър, да grow mindset, това е специален менталитет към света. Другата ценност е да вярваш, че винаги може да ставаш по-добър.
Третата ценност е прагматизъм, а не следване на догми. Защо? Защото много често в истинския живот ни се налага да правим компромиси и тези компромиси са, нали, свързани с това да осъществим някакви непосредствени цели. Нали, много често трябва да осъществим непосредствена цел, да не фалираме някакъв бизнес, нали, само защото искаме да следваме тук, трябва всичко да е деликатно, красиво написано и т.н. Някога трябва да се направи грозен хак, смисъл по-прагматично, има шорткът. Това до някъде е свързано и с growth mindset, ама е малко по-различно. Локус на контрол, това е едно състояние на ума. Някои хора са по-склонни да имат вътрешен локус на контрол, други хора имат склонност да имат по-външен локус на контрол. Хората, които имат склонност към външния локус на контрол, те считат, че последствията от поведението им са извън на техния контрол. Тоест, хората с вътрешен локус на контрол, те контролират последствията на поведението си. Това означава, че трябва да поемем отговорност за действията си. Примерно, като програмисти, когато сме в проект. Просто трябва да приемем, че проектът, в който сме, директно зависи от нашите действия. Не зависи от нещо друго. Има и други действащи сили, но той директно зависи от нашите действия. Ако не се справим добре в проекта си и не ни интересува, той не се получава. Той фейлва. Нали? И хората, които имат интернал локус от контрол, тя ще ги чуете да казват тези неща. Аз правя нещата да се случват. Аз мога да определя бъдещето си. Виж какво мога да правя. Това са на хората, които са фалковци и са с интернал локус от контрол. Къде са, какво ще направя? Така. Една друга ценност, това е последната, на която ще обърна внимание, е, че това комьюнити е по-скоро skill-centric, отколкото process-centric. Като този конфликт skill-centric и process-centric е всъщност много по-дълбок, отколкото си мислите сега. Представете си, отидете в болницата и сега. Кой искате да ви лекува? Някой, който има умение или някой, който следва процедурата? Примерно правят ви операция, според ако се следва процедура, там има чек-лист, има 5 човека на масата, и двама човека проверяват по два пъти по този чек-лист, дали всички тампони са извадени, дали всичките шелове са направени, дали няма забравен инструмент в тялото ти, дали всички са дезинфекцирани и т.н. Или предпочитате някой просто бързо да ви заши и закърпи, ама да е много умел. Така ситуация сте. Кой да ще ви лекува? Как се казва този доктор? Излезем от Хаоса, така. Доктор Хаос ли да ви лекува или там някакъв бънч бездарни медсестри, които следват процедурата? Тук въпросът е ние сега какво сме за начисто или сме индустрия. Как обслужваме нашите клиенти? Клиентът ни накрая като получи продукт, този продукт спазва ли някакви стандарти? Просто върши работа. Значи това не е толкова простичко и та вяра skill-centric върху process-centric е нещо, което е конфликт, нали? И много често трябва да се държи по баланс. Примерно, медицината следва до някъде процедури. Следва процедури, когато нещата са наистина straightforward и са минали хиляди повторения. Един апендисит е procedure-centric. Един усложнен апендисит по-добре доктор Хаус. Защо? Защото при осложнение апендисит доктор Хаус по цвета на зениците ви или там на очите ви ще познае, че има нещо друго. И ще разпознае примерно някакъв кенсър вместо апендисит. Тогава skill-centric-а е супер valuable. Има място и за двете. Процес-центрика няма да го хване това нещо, ще ми направите една операция от апендисит, след две седмици си отидете вчера. Така. Добре. Следващото нещо е да видим какво е това Apprentenceship. Някакви идеи. Какво е това Apprentenceship? Като си
чирак, какво си всъщност? Защо отиваш да ставаш чирак? Това прехрана ли? Или е призвание ли? Или е начин да растеш и да научиш нещо? Той трите, но фундаментално чиракуването и апрентисшипа е ситуационно учен. Това е есенцията, нали, на нещата. Тоест, в есенцията си, в същността си, най-добрият начин да научиш нещо е да бъдеш в същата стая с хората, които го умеят и го практикуват. Те, които са добрите лекари в екипа на Доктор Хаус, това за тях е апрентисшипът с него. Те всъщност учат, нали, не само му помагат, ами и учат. И научават неща, които иначе никога няма научат. Нито от книгите, нито от никъде. Ей, това е директно го снимах от книжката на Кристофър Александър. Той има така една глава мастер на Apprenticeship. Той разглежда, нали, как се правят сгради за учени. Нали, какви са патърните, за да направиш, нали, хубаво место за учени. И тук той също го написал. Fundamental learning situation is one in which a person learns by helping someone who really knows what he is doing. Така, обаче apprenticeship-а и въобще ученето, аз като ще вкарам още една тема, която по някакъв начин е свързана. Какво прави един живот стойностно? Според вас? Зависи от философската дълга. Да, зависи от философската дълга. Пример, тук има един тренд, аз го забелязвам последните години. Шупа, то се разбра, че програмистите печелят кинти. Има много хора, които, нали, не искат да бъдат програмисти, просто искат да печелят кинти. И не мога да усетят работата. Не мога да усетят по същия начин, по който аз се усетя. Аз дори да не правя кинти, дори се обичам да си седна. Влечение, някакси влечение искам. Дори работата ми в момента не ми позволява да влечение до малко ми остана сам, няма никой да ме занимава с семейни задължения и битови. Аз си отворя там, си покопам, ще разгледам някакъв време. Съм влечение. Защо не влече това нещо? Дори винаги съм се чудил, какво толкова има в това програмиране? Така, ей то пич. То изследва едно състояние, в което влизам го. Това състояние той го нарича флоу. И като това е, нали, една от тайните на щастие. Има много хора и практикуващи най-различни професии, които влизат в това състояние. Това състояние ти позволява да се отпуснеш максимално, вършайки някаква дейност. Самото вършене на дейността ти носи такава награда, че ти не те интересува какво става. Просто самото програмиране ти носи стойност по някакъв начин за това флоу. Да разберем малко повече неща. Това са някакви такива характерни фичери на това състояние. Intense and focus concentration. Значи, когато програмираш, често изпадаш в едно такова състояние, където си силно фокусиран. И си фокусиран върху настоящия момент. Тоест, ти не мислиш, че си се скарал с някакво нещо от миналото или, нали, нямаш някакви безпокойства за бъдещето. Просто си концентриран върху парченцето код, което пишеш в момента. И някакси се сливат действие и съзнание. Сливат се действие и съзнание. Примерно, ако карате автомобил, това не се след там, няма съзнание. Ти го караш по-навед. В повечето случаи, като караш пара вече, като си рутиниран шофьор, ти дори не забираш какво правиш. Отиваш от точка А към точка Б. Не може да не изпиташ никакво удоволствие от шофирането. Awareness-а ти позволява да изпиташ истинско удоволствие от това, което правиш. Да съзнаваш това, което правиш. Загуба на reflective self-consciousness. Т.е. спираш да мислиш за себе си по някакъв начин. Но въпреки всичко чувстваш усещане за контрол. Това, което пишеш, пишеш ли на рекорд, пускаш го в рекорд, виждаш какво се случва. Виждаш, нали, имаш един такъв immediate feedback loop, нали, този immediate feedback loop ти дава едно страхотно чувство за контрол. Пишеш конзол, лог, какво си, ръмкаш го, вижда се.
Те са това програмисти са супер фрустрирани, когато примерно правят нещо, не могат да разберат какво се случва, някаква магия като има. И това да води до фрустрация. Така. Distortion of temporal experience. Колко от вас, докато ходят, забравят за времето и изведнъж сякаш денят е изхвърчал. И е 4 часа през нощта, 2 часа през нощта. Си кажеш, what the fuck, аз трябва да стана след 2 часа. И най-важното според мен е, че самата дейност, тя е intrinsically rewarding, т.е. тя самата дейност носи, носи удоволствие. Така. Това са фичери. Я да имаме спектърът на нещата, които, на състоянията, в които стои един програмист, да го кажем, или човек. Значи това са две... как се нарича? Координатна система, в едно направление имаме нали, скилът ти, колко е добър. В другото направление е колко е предизвикателно или трудна една задача. Така. Тук имаме апатия. Правим някаква супер скучна задача, която не изисква много умения. Скука е когато правим някаква задача, която изисква повече умения, но ние сме го освоили това умение и не представлява по никакъв начин предизвикателство. Релаксейшън е когато вършим нещо с много голям стил, просто защото ние хвалим на нещо, което другите го нямат. Ни поставя в зоната на спокойствие. Примерно, представете си пианист, който свири нещо, го е свирил толкова много пъти. Но това му отпуска, защото го прави, слуша мелодията, се отпуска. Нали, тук ако свири, нали, котичка. Баш. Така. Когато обаче, забележете, когато обаче нашите умения са неадекватни за задачата, е първото нещо, което се появява е тревога, нали, и накрая на силно безпокойство. Силно безпокойство, когато дойде задача, когато не сме екипирани да се справим. Така. Ако станем по-екипирани, вече тук сме леко възбудени, когато сме баш екипирани, т.е. има баланс между трудност и умение, влизаме в лоб. Малко като е по-лесничка задачата, се чувстваме в контрол, като е много лесна, релаксейшън. Като вече трябва да правим нещо супер тъм, и може някой да го направи скука, като е супер-супер дън, апатия. Така. Но за мен е по-интересен кейсът, при който давам задача и се намираме тук. Как стигаме от тук до флоу? Дигаме скил. Дигаме скил. Правим learning. И обикновено, като тръгнем да правим learning, когато сме се сблъскали с задача и сме разпознали, че нашия скил е неадекватен за нея, безпокойство ни скача още повече. Защо? Защото част от нашето внимание не е върху задачата, а върху това да учим. И изоставаш още повече. Ама в момента, в който натрупаш някакво солидно знание или умение, това започва да спада. И то е, нали, лайнинг такъв. Като ти се малко да получиш, малко да наваксаш. Но целта е от тук да минем тук. Така че дайте да видим малко да научим за самото учене и да разгледаме конкретния Apprentenceship Pattern. Някой човек има да Apprentenceship Pattern. В смисъл, те неща са взети директно от книгата. Тя е онлайн, available, безплатна. Apprentenceship Pattern се казва, по-ради се публично и много лесно се чете приятна книжка. Те са 5 категории патърни, значи за всеки 5 минути да ви дай мозък. Първият, точно. Everything the curve. You must unlearn what you have learned. Това е първата категория патърни. Забравяйте какво знаете. Колко от вас знаят повече от един език за програмиране? Почти всичко. Okay. Не знам, не си ги на ръката, защото се срамуваш. Така. Значи това са така първата група патърни, с които ще ви запозная. Лейца. Така. Да. Окей. Почвам. Exposure ignorance. Първото нещо, което трябва да направите преди да почнете да учите, е да разпознаете нещо, което не знаете.
И на хората, които депендват на нас, трябва да им кажат, аз това не го знам и не разчитай на мен, защото ще фейлнем. Аз сега ще хвана да го науча, ама да знаеш, че аз не го знам. След като използваме своя игноранс, трябва да го конфронтираме. Значи, избира си едно конкретно умение, инструмент, техника и активно попълваш дупките. Активно си попълваш знанията. Там, примерно, не знаеш как да трябваш утваш HTTP. Почети спецификацията, виж какво представляваш HTTP като протокол, научи туловете, един кърл да го научиш от DOS, да знаеш как да трябваш утваш един, примерно, RESTful API. Това ще го научаваш. Конкретни умения. Това тук е свързано обикновено за хората, които са начинаещи. Аз препоръчвам един патрон, той го има в книгата, нарича се First Language. First Language е много важен. Първият език, който учите, трябва да е General Purpose език, който да може да се прилага на всичко и той за две години така практика трябва да се превърне в езика, с който може да правите всичко. Тоест, ако ви хрумне нещо, че трябва да автоматизирате, нали? Да може да си го направите на езика. Нищо, че вие може да знаете и начин по който да го направите по-бързо, умението трябва да го притежавате. Т.е. да ви е ясно от то, нали, целият език, като синтаксис, като постройка, като семантика. Нали. Поне един такъв език трябва да го знаете от то. Нали. И тук, ако има начинащи, аз обикновено препоръчвам един от следните езици. Или ще е Java, или ще е Python, или ще е Ruby, или ще е Node.js. Някакъв е такъв език, който е богат език, с който може да се прави всичко. Да. Има много други езици, но е хубаво да е някакъв такъв. И може би Rule of Thumb-а е да е такъв от C-базираното семейство. Научете първо един такъв език, а после нали ще научите някакви функционални, някакви по-красив език. Така. Това според мен е най-важното нещо. Значи, когато започнете да работите, стойте далеч от хора, които ви убиват ентусиазма за професията. Значи, нашата професия е уникална, просто няма друга такава професия. Втората категория патърни е walking the long road. Тоест, трябва да осъзнаете, че да станете добри е някакъв такъв начинание за цял живот. Мисля, дори да станете майстори след 10 години, това не означава, че сте спрели. Има и че сте постигнали своя пик. Напротив, следващите проекти ще са нови, с нови изисквания. Нашата работа е просто, ние скачаме от домени на домени. Значи, правил съм всякакви неща. От това е проекти до това да процесвам много от реактори, които преработват органична маса в въглища. Всяки работи те сблъсква професията и те са толкова разностранни и интересни, че просто няма начин да бъде скучен. Така, тук почваме с този The Long Road. Значи, докато работим е хубаво да имаме такъв един фокус върху дългосрочността. Тоест, има много често неща, които са тренинг и са как се казва, бъз, кетчи и т.н. Хубаво е да гледаме кои неща ще оцелеят, кои са лонгтърм, кои са лонгтърм уменията и знанията, които ще може да ги прилагаме. По-добре да се съсредоточим върху фундамента, вместо да учим някакви конкретики за неща, които така не че ще изчезнат. И всеки път, като отивате, примерно да си търсите работа, има много места, където просто защото са притиснати от това, че липсват ресурси и т.н. ще ви предложат по-голяма заплата, но там няма срещнат колеги, от които да научите нещо. Много често трябва да правите един такъв компромис и тук нали, този патрон казва, повече търсете growth opportunities вместо нали, заплата и традиционни нали, идеи за лидерство. Традиционните идеи за лидерство е, сещате се, човек с Поршето, нали, изтупания, дето вдъхва, дето е интимидейтинг. Ние тук програмистите не ги уважаваме тези работи. Ние уважаваме човек, който среща да има много високо умение и когато има много високо умение, ние го уважаваме. Има, нали, нещата са по този начин, не са базирани на авторитет. Така,
Craft over art. Това е много трудно. Значи, ние като програмисти много често се опитваме в нещата, които пишеме, да заложим нещо свое. Нали, в смисъл, вместо да се фокусираме върху това да деливаме стойност и казваме, тук четох се един паттерн, изгледа много як да го приложа, сега ще го направя така, за да си начеша краската на начин, по който го правя. И тук е много важно да разбереме още сега, когато много вас от началото на кариерния си път, че нещата, които вие строите, не ги строите за себе си, ги строите за потребители, за клиенти и т.н. Много рядко ще строите нещо, което ви супер много ви кефи. Защото трябва да постигате някакви инженерни цели, а не артистични цели. Sustainable motivation. Това е патърн, на който трябва да търсите така, ситуация. Попадате в компания, която учите, и при това сте в много шит проект, който ви да мотивира постоянно. Какво правите? Колко години може да издържите и време, месеци, седмици в такава ситуация? Значи, тук този цитат какво казва? Всеки, който е виждал програмист на работа, знае, че програмирането само по себе си, ако на програмиста му е даден шанса да го прави по начина, по който си иска, е най-голямата мотивация. Като остава да си го правиш както си искаш. Това е най-голямата мотивация, обаче това не е много sustain. В смисъл, ето тук има още един цитат на по-време. Няма много пресичане между типът софтуер, който аз бих искал да пиша в свободното си време и типът софтуер, който пиша в работа си. Обаче е много важно да работите и да правите софтуер, който вас е кеф. Тоест, използвайте всяка възможност в свободното си време да работите над нещо, което ви кеф. Дали ще open source проект, дали ще личен проект, дали ще просто да разучавате някаква система и да пишете някакъв код. Това е което се хранва свърста. И тук, свързано с дългия път, всеки път се опитвайте да идентифицирате логична следваща стъпка в кариерата си. Тоест, гледате проекта и гледате фирмата и си казвате, какво е следващото нещо, което ще ме гром? Примерно да си сменя проекта ли, да поема повече отговорности или да бъда намалил малко отговорности, да си взема творчески отпуск и разни такива неща. И стигнахме до третата категория. What if I'm retired? I'm too retired to realize. Значи, това са такива патърни, как да се самооценяваме, защото без да се самооценяваме, няма как, нали, да използваме нашия ignorance. Ако няма как да използваме нашия ignorance, няма как да го конфронтираме. Така че тук е много важно как се самооценяваме. И това са такива, има един когнитивен байс, нали, той се нарича Дюнинг-Крюгер ефект. Нали, общо взето той се свежда това изречение. Много често съм виждал и такива индивидуал, които не са много скилфул, обаче страдат от една така иллюзорна представа за превъзходство. И просто те, колкото по-unskillful са, толкова по-голяма има представата за превъзходство. Не знам дали сте срещали такива хора. Просто е ужасно да се интерактува с такива хора, а да имаш такъв човек в проекта, много ужасно, това е отвратително. Но, за съжаление, всички минаваме през тази фаза. Аз изпълнявам като гимназист, аз ги мислих си, че са много въпроси заради това, че знаех да пиша примерно някакви там алгоритми и т.н. Не мога да видя, че програмирането е повече от алгоритми. Че за да се осъществи един проект, много повече скилове ти трябва от това да знаеш тъби с каква сложност е алгоритма ти, как да го оптимизираш и каква структура от данните. Мисля, тези неща са несестия, но другото е още по-важно. Така. Като отидох в една компания, аз бях най-злето.
За мен това беше най-добрата ситуация, да бъда най-зле. Най-слабия програмист. Значи, но съм обграден с девелопери, които са по-обрани. И когато съм в такъв екип, просто учиш много яко. Учиш. Другото нещо, което препоръчате да си намерим, да се намериш ментора, за съжаление не съм имал ментор, имам такъв, който да намери менторство. Но се оглежда хора, да които на мен си онлайн. Това е много, но тук нали, това, което се препоръчва е наистина активно да търсите хора. Много често, нали, като четете книги, следите блогове, гледате презентации и т.н. Ако ви хареса някой и изчитате, че имате нали, какво да го питате, нали, чисто стигнете до истински въпроси до него, и просто пратете му един имейл. Човека може да отговори. Пишете му един коментар в блога. Човека може да отговори. Съм много често отговаря. Заобиколете се с хора, които са сродни души, които борят същите проблеми, които нали, имат същите страсти, същото хоби. Това е много важно. Ето ако ми цитат на по-грея. Няма нищо по-мощно от общност на талантливи хора, които работят върху сходни проблеми. А на мен това ми е любимото пък. Да търкам лакти с някой друг. Това е за мен е най-добрите начин да изхъбиш време и да научиш нещо. Мисля, пер програминга, който го правиш, ще открие, че е нещо, което е адски досадно, тъй като ти си постоянно с някой, който квестчва абсолютно всеки ред код, който пишеш. Просто защото няма двама програмисти, които пишат по еднакъв начин. Но в този конфликт, който нали, на всеки ред по начин, по който пишеш, другия ти казва, защо го правиш така, има по-добър начин, ти много учиш. Първо учиш, като му обясняваш, защото този начин го правиш и го убеждаваш нали, срещу неговия подход. Второ, ти като го гледаш как го прави, не виждаш, че може да хванеш нюанси, които по принцип не ги хвана никога. Нали, нито от книги, нито от нищо. Така, нашата професия е едно непрестанно учене, това е ясно. Софтуер девелопмента има два компонента. Учене и комуникиране, т.е. общуване. И това са такива патърни. Единият патърн е Expanded Bandwidth. Expanded Bandwidth е някакси това развита дисциплина и техники, за да поемате нова информация. Това трябва да се случи постоянно. Усетите ли, че сте, че изоставате, т.е. че хората около вас говорят за неща, които ма да разбирате, нямате си идея, значи вече сте изпуснали влак. Тоест, трябва да се хванете и да си увеличите бендита за учене, да си освободите време за учене. Практиката е много важна, това го видяхме. Някой каза 10 000 часа, видяхме сами някакви нойстрите, които казват, 10 000 часа, ама сега ако хепнем не те бива, 10 000 часа ще си залога на време. Можеш и на 20% от 10 000 часа да разбереш, че не става за нищо. Но това е най-главното това от този сърч. Значи, можеш по-рано да разбереш, че не ставаш. Няма да се напълши, че не ставаш. Но ако ставаш 10 000 часа. Breakable Toys. Е, това е софтуера, който обичате да пишете. И е хубаво да имате в дома си, на лаптопа си, системка, на която да е вашата играчка за чупане. Не е хубаво проектите, по които работите, да са breakable toys. Да са проекта, в който си казват, аз сега за този клиент ще ти го предложа Node.js, а защото ми изглежда много яко този Node.js, да не съм го гледал, няма да го кажа. Направи си breakable toy, и то такъв, с който да ексерсайсне нали, всичко, което е в Node.js. Use the source, use the force. Значи, много полезно да се чете чужд код и да се гледа на друг човек код. И много трудно.
Нали, мисля, че с годините мога да пиша код, който е като история, като приказка. Сега човек всичко е на едно ниво на абстракция, с правилните имена, просто се чете и се лее като книжка. Обаче много от кода, който ще срещнете, не е такъв и въпреки това има много стойност да се чете, защото стойността не идва от това просто да разберете какво е написано, а и стойността идва от това да влезете в ума на този човек и да разберете защо го направи. Не просто как работи, но и защо така работи. И много е важно, като работите, да преглеждате нещата си. Тоест, правите го, преглеждате и ви казвате кое може да бъде направено по-добре. Ако намерите още някой човек да го прегледа и да ви даде, то още по-добре. И много важно също, това е полезно. Не всеки нали ще има време да си направи блог, да шерва каквото учи или да записва каквото учи. Тук патърна е да си направите собствено wiki или блокче, където просто да си документирате. Намерили сте някакъв проблем, ми запиши си го, защото в други ден ще пита някой човек за този проблем и ти ще трябва да го обясняваш да губиш време. Нали? Лари Лоу говори нали, за достоинството на добрия програмист и едното беше мързал, нали? Ама мързал, какво означава мързал? Мързал означава нали, да все пак да положиш някакви усилия, които в последствие ще ти се оплатят нали, чрез мързал. Тоест, ако си документираш програмата или кода или последователността от действия за сетъп на нещо, в последствие ще ти спестят това да обясняваш на някой как се прави. Пращаме нали, и петата група патърни, това са да си съставиш собствена учебна програма. Университети, училища, те не са базирани, не са създадени за личността, те създават да дадат някакъв фундамент. Много често дори фундамента, който ни дават е такъв, че ни учат как да учиме и да открием начините, по които ни учим ефективно. В университет не ти казва как да учиш, те те поставят ситуация, в която учиш и някакси, като изкараш 20 на изпита, нали, ти се научаваш на кой е най-добрият начин за тебе да учиш. Ама като излезеш в университета, трябва да продължиш със своята учебна програма. Едно от нещата, които е да правите, е да си имате to-do листа с книжки. И когато научите нещо, те книжки да го споделите с хората. Верио, все едно, ви качва и на вас стоеността. Аз използвам, тук не знам дали се вижда Goodreads. Няма ползва ли тази системка Goodreads, не се траква така. Книгите, който искам да ме френда да види какви бузи съм чел през годините, просто ще се фанете за главата. Така. Понякога ме питат кои книги да препоръчам да се четат, някакви такива по-фундаментални книги, особено ако сте супер натоварни и работата не ви позволява да четете нова литература. Фундаменталните четива са най-така ревординг, защото те остават задълго в главите. Това е прагматичният програмист, много хора ще кажа, а това е супер работа и тази книга. Вижте, след години, като прочетете, нали след като наберете опит, вижте пак. Structure and Interpretation of Computers Programs, а не, тук те ползват някакъв много стар лист. Ама нещата, които ще ви даде тази книга, са леко казано вечни. C, the programming language. Това си е класика жанра. Начинът, ей това за мен е образец за книга, която те обучава на първи език. Thinking in Java. Значи не знам за дали има такъв аналог за Node.js или за Python или за Ruby, но е това е книга, която покрива един език изцяло. Нали? И по начин, който не е нали, като да чете спецификацията на езика, ами по начин нали, да мислиш в Java. Нали? За това ставам като пример. Clean Code може би книгата, която съм научил най-много за писането на код. Тя е малко по-добра от Code Complete. Бих казал май дори доста по-добра от Code Complete. Code Complete по-скоро ще покрие повече теми. Но не знам, за мен лично тя беше една от най-силните книги, които съм чел.
Design Patterns, тя просто си е задължителна тази книга. Тя е ментален чалендж за всеки. Аз съм начел три пъти. Нали? През различни периоди, три различни начина я разбирам. И се отнява два на човека, които разбират един патърн еднакво, защото те са абстрактни, те не са конкретна рецепта. Така, модерни операционни системи. Давам тази книга за пример, защото често ние трябва да развием интуиция за това как работят нещата отдолу. Дори да не пишем операционна система, това е ценно, това развива интуиция. Значи, един патърн е да се чете постоянно. И този патърн е много простичък. Ако четете, дори само по 35 страници на седмица, как се четат 35 страници на седмица? 35 страници на седмица, 7 седмица да 5 страници на ден. Значи всеки човек, който е по голяма нужда, 5 страници са Google са. Нали? Ако четете поне една добра такава книга на всеки 2 месеца, това ще ви разграничи драстично от колегите, които не четат. Драстично. Аз съм го виждал това. Просто е невероятно как нали, някакви си 35 страници седмично те разграничават драстично от останалите. Отиваш, вършиш една рутинна ден, 5 страници, днес като е било и изведнъж си качествено ниво отгоре на останалите. Как става? Това е магия. Книгите са магия. Study the classics. Вместо да четете някакви преходни книги, огледайте се, попитайте по-възрастни програмисти, вижте какво се преподава в другите университети, търсете вечните четива, най-добрите книги в индустрията, най-добрите статии, най-добрите блогове и речи. Примерно, гледали сте речите на Алан Кей за обектно-ориентираното програмиране. Изгледайте ги, те са феноменални, как измисля обектно-ориентираното програмиране. Просто ще ви се смени тотално представата за обектно-ориентираното програмиране и ще разберете, че то е нещо в главата на Алан Кей е тотално различно от това, което ми преподават в университета и за него това, което е направил Бяна Стронструк с C++, няма нищо общо. За него Java няма нищо общо с обектно-ориентираното програмиране. Това ще даде някаква друга перспектива. Отърсете е такива неща, които са вечни. Така, dig deeper. Винаги задълбочавайте. В смисъл, примерно, дори работа с текстов редактор. Не задълбочете, научете повечето неща. Но тук означава малко повече това нещо. Но означава просто да научиш нали, как работи Vima, примерно, и да всичките му шорткъти и нататък. Depth означава да разбереш силите, които са довели до дизайнването на този инструмент. Защо на този човек е кама хрумало да измисли поредността, в която подреждаш нали, командите си? Детайлите на дизайна са много по-важни от това да научиш как работи нещо. Дизайн означава сигнал за намерение. Какво е било намерението на автора? И един последен такъв патърн и приключваме. Това са тем речени познати инструменти. Вие ни трябва да имате каталог от познати инструменти. Не може кариерата ви да е базирана на инструменти, които познавате бегло. Трябва да имате неща, които са ви, дето се казва, майчин език. Тоест, това са нещата, които не ви се налага да гледате, да им гледате документацията. И те се насъбират с времето. Хубаво нали, този каталог от познати инструменти, езици за програмиране да е апдейтъл. Тоест да не е нещо, което нали, сега го правите и 5 години го ползвате. Трябва постоянно да се оглеждате за нови неща. Ние в Obecto правим всеки 6 месеца един технологичен радар. Ние оглеждаме се какво сме прилагали, какво считаме, че сме приложили до край нали, в всеки проект, къде се ползваме по повърхността, кои технологии, примерно, не искаме да повече да погледнем и да ползваме. А имаме така един външен кръг да грейдяват good technologies.
всички, кои нови технологии да надопнем и т.н. Но в центъра стоят нещата, които са ни familiar tools. Това са нещата, които казваме, нашата компания го прави. Това са проекти, ние имаме проекти, които са направени на тези неща и тук сме експерти. В момента живеем в ситуация, в която има повече програмисти, отколко са нужди всъщност. Има недостиг на добри. Погледнете ми да разпределение, това е разпределението. На мен ми се иска да го преместиме тук, да го изпитаме на страната към банка. Това е към мен, някакви въпроси. Въпросът е къде е в целия този патърн нещо, което набра толкова много скорост. Ми, за мен са две неща, значи Stack Overflow и наистина GitHub. Мисъл и за GitHub, сега е с GIST-а, нали, това е много някакво, защото там има наистина такива снипети, не ти да се ровиш, нали, те първа, нали, да търсиш нещо, но и може да ни конкретни работи с GIST-овете да се намерят. Абе, яко е смисъл, живеем във време, което е супер обрудно. Ако погледнете програмистите преди 20-30 години, те не са имали нито интернет, нито нищо, те са живели в затворени общности, програмисти в различни компании. В момента знанието е навсякъде. Просто е... трябва да търсите, да четете. Това, което е в момента, което ни е като... Те са две са Adopt и Trial. Adopt са неща, които ползваме Adopt, нали сме просто някакъв проект. И продължаваме да ползваме. Тук имаме неща, които изчезват. Spring Crew е едното, което изчезва. В Trial са неща, които правим. Има дори проекти, нали, които правим на тези неща, но все още не ги считаме, нали, за някакъв core expertise. Възможно е да сме доста по-обли други компании, нали, в този кръг, нали, но ние, нали, като вътрешно, като организация, не сме не го считаме, нали, че сме готови напълно. Примерно, ето тук две са хирати. Languages and Platforms, е това, което ние в Trial. До там нямате нищо вече на First Expert да пишете. Ами... Напротив, сега... Значи ние сме го избутали, нали, в Graveyard-а, обаче сега точката правиш едно доста така хубав proof of concept на преди няколко седмици. Да. И много ни са вътре ръцете да го върнем, за да правим cross-platform мобил някакво. За cross-platform мобилни апове, там ако, нали, видим, че наистина е viable, направо ще изригнем, защото имам адски много експертайз там. Да. Значи сега в момента това, което правих в Proof of Concept, беше... Това беше много simple, такова скролче. Мисля, че имаше слайдъма надолу и през 5 всеки айтъм имаше още 50 нататък. Тоест бяха доста айтъми, нали, на такова. Го направих с наставник. Наставник, нали, като основа, т.е. с HDD, т.е. GPU използва акселерацията. И след това един Feathers UI компонент, такъв фреймворк неща. И това се докарваше перфектен перформанс, т.е. 60 FPS без абсолютно никакъв проблем. И без някакви зорост оптимизации. Просто защото в момента, нали, флаш плеера, който е за Air, за това cross-platform mobile нещата, той ще работи на практика с GPU-то на доста лоу-левел. Така, тук те има и по-интересни работи, и други интересни работи. Мисъл, не са само езици и фреймворци. Значи тук имаме техники и методологии. Това, което на нас ни е удобното като техника и методология, описано. Обаче, тук стоят responsive, mobile first, lean and Kanban, continuous delivery. Тук... А DDD какво е? DDD е... DDD? DDD. Domain driven design. Това е добре. Значи domain driven design е... начин, то е свързано с OOP. Разпъзвам с обектно-ориентирания дизайн. Общо взето подхождаме към проблемите, като специфицираме домейна. Като домейна, примерно, е една клас, така диаграма, има място, която е без детайлите, но връзките на всички
главни ентитета в knowledge domain на едно нещо, примерно. Като правихме проектите за реакторите, там като се занимаваме с тези заводи, ние правихме computerized maintenance management система за тези заводчета, които реактори за отпадъци, които от биологични отпадъци, органични правят въглища. И там домейнът е много специфичен. И хубаво да подходиш, да си дизайнеш, добре да го моделираш. Така. BDD е behavior design. Напоследък тулинга стана много матюрно да се правят end-to-end тестове и то такива, които са, нали, не